Брат, това е много опасно, защото замислете се, брато. В смисъл, те нали са всички са филмари, яга да се биеме седи кой си, ще ходим на зала, пък аз ако тия бия, някой ще го бия, къде го вие, разбираш. Въпросът е, че много са мишки, така те ще ме съдат после 2 години, иначе те да направят някаква схема. Някаква схема трябва да измисля да мога ми посегне пръв, да го има на камера, после да свалите камерата, за да не ме бан от мене, там кой друг иска да снима и да го унищожа. Брат, те е така. Разбираш. Това е много занимавка, бе. Преди нямаше такова нещо. Бах, ти харесваш си някой. Ти ли сме послал, аз не те познавам, той вече е на земята, то вече са ритници, то вече са шутове, то вече си е бал майката. Няма време за обяснение. Са са едни, така, нали, гледах там то, как се казваше, бе, Даниел Ха-Ха. Те са брата, искаше сега се биеме, той му каза, да, добре, избирай зала. Как имате време за глупости, бе, брат? Излезеш отвънка на улицата и газ. Петре, брат, ти знаеш ли, едно време в Люлин беше, брат, ти си седиш, така, пушчи си цигари, брат, той изведнъж чуваш само някакви стъпки, брат, той изведнъж удря камък в главата, обръщаш се, те са 5, вие сте 8, не са успяли да те убият с камъка, почвате, в смисъл оттам, почват от храстите, скачат някакви цигани, деца чакали, разбираш, и те идват и се включват и те трети от Бога, така. Там, бате, кой има време за зали, бе, брат? Ти го ли си? Каквото си ста? Дойде една патулка, долу с палките, пребият ни всичките, брато. Спира всичко, с 2 седмици пак. Петю, то винаги беше така, между другото. Бате, ние се биехме с лостове от фитнесите, кой какво откраднал, кой какво намерил. На следващия ден на кафето се виждаме, бате, взимаме си по едно 3 в 1, дай, аз ще черпа, бе, ти отси. Сега са големи хълки, брато. Знае, че ще го убиеш от бой, извади ти нож, моли ти се да ходите на зала, да е честно. Че какво не му е честно тук отпре на улицата, бе? Че няма да издържиш ще така. Почват се едни. Ние, бате, сме различна категория. То ти си, то килата, бате. Дай се не, всеки, който е на моите кила, ама ти точно.